са Пичо и Папи тук и днес ще ви покажем един зверски бегач. Както ви казах, сега ще ви покажем една зверска бегачка. И това е собственика. Какво става, брат? Обясни малко за тази кола. Какво да обяснявам? Изобщо не е бюджет на колата. Направена изцяло за улицата. И... Какви са доработките? Доработките са голямо турбо, големи джази. Каква е турбината? 2565 двойен хибрид. На F-кова основа или? F-ко, да. Дюзите? 160 ферат. Вал е Вайкомер. Също така има правени пиели. Също са Вайкомер. Подсилени, за да могат да издържат на големия нитрат. На тягата, на паник бутона. Да. Има правени това, строкните са двойка. Демек изцяло кован мотор. Да. Подготвен за маган. Нищо не са писти от към тази кола. Пътищата? Пътищата са 63-ки. Като вече на интейка минаваме на 100 мм. Изкаен филтър. Кулера си е обикновено голям, 600 на 300 на 76 отвор за пътищата. Даунпайпа е 86 мм и цялостна генерация на 76. Гледам, че крайно гърне имаш. Имам TurboWorks гърне с купрен крайник, който не е оригинален. По-голям е от оригиналния. Те ги водят, в принцип, те тръгнаха тя от Англия. Го водят Cooper XXL на крайник. Та кола интериора не е прави много. Имаме волан, кърбен от OHC Performance. Седалки оригинални, имаме Pioneer Multimedia, имаме Alcantara таван с Starlight. От тази на Rolls-Royce. Да. Тук ще слагам пулсметър, все още няма. Нали той екран е там на волана? Каква му е идеята? Тук мери ти обортомера на колата, мери ти скоростта, може да ти мери какво друго си поискаш, ако щеш бар на турбото и така нататък. Има малко музика правим в тази кола. Имаме, само да махнем тия висоци, имаме MTM баска с 1600 вата усилвател. Джантите са GR11, много известни за повечето хора. 17 са 8G широки, нали, защото все пак за улицата трябва широки и големи джанти. Гледам отпред, че са на семита. Да, такава кола няма как да се кара с семита. Такава кола, какви коне е гордо? Тази кола е 350 коня в момента. Какво налагане? На 3 бара е, но повече от 3 бара не ти трябва. Да, той за стрит кола като цяло. Буксоватка. Тук са другите коне, в тази бялата туба. В тази бялата бутилчица. Значи с тази бяла бутилчица от към нитрат нямаш никакво ограничение, защото тази кола е подготвена за якорито. Предполагам, че към 200-250, защото нямаш никакъв проблем. Просто. Преспокойно на 6 коня. Евридейка. Заводско мотора какъв е бил? Арала, 130 единица? Заводско беше 100 единица, но... Малкият данък, големия вървеш. Имах един мапер, който ми беше настървал колата, ти взем при наша, защото ми беше добре обслужена и сменихме мотора, сложихме 116. Той 116 е само по код, вътре е удоря вече. Хода, ако искаш да я палим, ходи малко газ да даваме. Айде. Върват ли тези голфове? Много върват.
кажеш сега, доволен ли си от колата като цяло? Ами гледам тази кола да ня натиска много, да го наклони, мощности и така нататък, защото цялата идея на тази кола е да е за улицата. Тя се кара ежедневно. Гледам по-скоро да наваксам от към здравина, от към да ни писта, кажи го. Да ти е рентабилна колата, за да не пистиш от части и от всичко да те е точно. Да. Напредаш ли вече някой или? Наказвал съм 63 съм наказвал, 40 тройки, 60-та някакви по 300-330. Сега наказа нас не само обаче. Няма много гонки с нея, но тя наскоро излезна от сервиза. Да, не това забравяме към, че е нов проект колата. При кой правиш? Айч турбочарджер. Всичкото най-доброто. Само айч, нищо друго. Завоя. Значи при такива големи турбини няма как по-рано от 2500 оборота да очакваш някакъв буст. Винаги трябва да я вкарваш в оборот. Виж сега, колата може да не е на 15-ки, ама и на 17-ки върви много добре. Това на 15-ки ще е буксовачка. Сега ако се не качим моите джанти... То там е идеята да има какво да и тижи, защото като е на по-малък цол, примерно, много буксува. Няма какво да е спеси. И 3/8 да са, и ако ще е пълен слик да е това, с по-малка джанта просто трябва да караш на писта. Воланчето. Ето в момента ми отчита с колко карам, на какви обороти съм. Е като върна предавка и оборотите се качват. Готово работа. Вече като удара прекъсвач, свети червено. И това много помага. Защото, примерно, не обръщаш внимание на километража, а се концентрираш само в пътя. Интересно е, че е сравнително тиха тази кола за... Ами да ти кажа... Отвътре поне, отвънка да не ти кажа, и аз съм много очарован от това гарне, защото аз не очаквах кой знае каква разлика, но в сравнение с други проекти на права тръба, моята въобще не се чува. Много е тихичка. Да, сравнително тихо е вътре. И оттам вече не ми правят проблеми. Даже и вътре. Вънка си тряска. Опа! Голяма генерация, големи проблеми. То шум... Това опира някъде? Не, Или почва да прекъсва нещо? Опира, да, защото няма достатъчно тампони. Съска здраво. Яката съска. Киха. Изпълнително киха на големи обороти. Да, 3500. Моите под 2,5 почва да е някъде. Ти между другото Ей така. Да, слушам. Много яко съска. Добре. Спава много. На втора особено направо почва да стягат бъбреците. Нали? Бая. Значи за стрит
единственото, което мога да искам е една турбосистема, защото е по-голям хибрид от моя реално и на 3 бара спокойно мога да изкарам едни 450 коня. Тя е такова, като е лагерна. Да, това е голям плюс, че е лагерна и изведнъж се цепи. Ще избухва... Тя е по-рано ще тръгва. Да. Ще има избухване здраво. Пък и ти като пръснеш, още по-рано ще тръгва. Да, тя си е напълно здрава, има си всичко. Тая турбина е направо plug and play, деца вика. Имам си фланци. Моята да качвам новата. Тя е реално визуално отвън, като изключим цвета също така тая. Стои фланци, ланци и отзад за генерацията и фланец към колектора. Ти си изделен фланец, не? Да. Колектора. Си идеален начин, само вадиш тая и пускаш другата и настроече се. Имах проблем с стария колектор на кенгуру. Ако си ги чул. Да. Кенгурата. Значи стената е здрава дебела, обаче минуса е, че е слаб материала. Направо се пръсна колектора. Ето тогава да викаш, че се чупи мотора. Да. 2 дена след като настроихме колата, тя газ не е виждала тази кола. На втория рън отиде. И... Какво издиши или гръмна ли? Какво стана? Направо гръмна. Все едно с нож съм я отрязал. Да, аз вече като беше колата в сервиза, като отидох видях, че се разцъфнала много хубаво. И то не е от някои от ръновите от 4 ръна, ми направо по средата. От към фланеца. Аз сега видях, че те е слоткъв колектор. Чугунен. Чугунен с къси рънове. Да, мисля, че повече от това не ми трябва. Мисля, някой може да каже, че колектор, да кажем като плетен, ще ми свърши много добра работа, обаче там ръновите стават по-дълги, джебета е по-голям, да, обаче е по-лагава. И няма никаква гаранция, защото там си изцяло на заварка. Плетен колектор според мен е от турбосистема от 30 нагоре размер. Да. Сега ще видим. Ако стане така, че това няма да понесе турбосистема, ще го сменим, ама това вече е в крайен случай. Няма какво да направиш там. Аз не ти казахме за съединител. Не, за какво? За Zax Performance? Zax Performance, керамика, 4 лъчов диск. Тежи ли на крака? Така? Човек, съединител ми е толкова корав, че някой път, като са ми мокри обувките, и като го изтърва този съединител и цялата кола така лаш. Няма спасение. Ами, примерно ако си в трафик или на някакво такова нагорнище, отдеви като бяхме ние двамата ми изгасна колата там, като правихме. Да, аз видях, гледам на огледалото, че стоиш и предположих, че те загасна. И защото не мога да тръгна от място като хората, защото като пусна съединител и тя колата не ще да тръгна, трябва с газ да тръгнеш. И направо тръпнах ръчната, форсирах я малко и пуснах съединител, оня отзад го пуши и го направих. Направо да си пара ушите. Сега на следен ще я пускаш. Не знам дали съм готов за следен. Трябва да ми направят гитрото, трябва да си намеря някакви шайби, гуми за тия шайби. Трябва да 4 или само отпред? И 4. Аз ще търся лекотата. Махам си далките, каквото мога. Сега гори и мори няма да махам, ама баскаста. Та според мен е по-тежка от 1300. Не, 350-400 ще ги има. Ти имаш и джанти големи? Нормално. Соки аз не карам примерно на половината резервуар или сипа 20 лева карам, после пак сипа 20 лева. Тя е винаги фул резервуар. Сега сме харчили, обикаляли сме, така че... Да, то не е докато... Пак ще я напълня. Ако искаш три тук и аз набързо ще слена. Значи направо да обикаляме.